пише. 501 лев за една акушерка, която е учила 4 години, която е заплащала, която има 2 години и половина магистратура. Това ние заслужаваме. 501 лев и 91 стотинки, така ли е? Не заслужавате това. А защо? Защо получаваме това? Имам един въпрос. Не заслужавате това, а това, което се случва в момента е натрупано от предишните ръководства на болницата. Като задължение. Значи ние трябва да го заплатим, така ли? Болницата месечно заплаща на кредитори, които са, към които има задължения болницата натрупани. Това го знаем, това го знаем. По 320 хиляди лева месечно болницата плаща. Това го знаем, господин Любенов. Другият ми въпрос също е, мога ли да попитам, вие сте представител един вид на Министерство на здравеопазването, нали така? Да, така. Точно така. Вие сте представител на държавата. Имам въпрос. Последният договор, който ние подписахме, е преди няколко години на 543 лева. Защо тук имаме основна заплата 560 лева? Е ли това законно или не? Защото според мен не е. Значи, 560 лева е задължителната минимална заплата. Добре, аз защо не съм подписала договор? Тази заплата е от 1 януари 2019. Договорите са в отдел човешки ресурси и са на разположение за подписване. Аз ли трябва да го потърся или вие трябва да ми го дадете? Служителя отива в човешки ресурси и си подписва договор и си го взима. От кога са тези договори готови? Тази седмица бяха... Така, а заплатата, която е осигурена за страната 560 лева, влиза сила 1 януари 2019. Защо 3 месеца те не са изготвени и не са ни предоставени? На санитарките бяха предоставени тези договори. Защо? Предоставени са на всички, които са увеличени заплатите. Така, значи нашите не са увеличени, така ли да разбирам? Това увеличение, което ще бъде с 60-80 лева, какво значи то ще бъде също с дата 1 януари. 60 и 80 прави 140. Да разбираме ли, че с 140 ще ни увеличите заплатите? Не. Това е зависимост от спецификата на самата структура, в която се работи. Така, а как се определя спецификата? Според натовареността, квалификацията, има различни показатели. Значи да разбирам ли, че аз като човек, който е с магистратура, ще получа по-голямото възнаграждение? По-голямото увеличение? Това вече в частност трябва да го проверя, нали? Не мога да говоря сега. Но не съм само аз така. Много колежки в тази болница имат допълнително. Правихте ли опит да възпрепятствате протеста? Как ще направя опит да възпрепятствам протеста? Разбира се, че колегите имат право. А вие разговаряте ли въобще с нас? Колко пъти ние се опитахме да разговаряме с вас ви няма? Национално ниво. Това не мога да го кажа, че е така. Тук съм, винаги може да се говори с мен. Така ли? Винаги сте зает, винаги имате работа, винаги по-нататък ще оговорим среща. Така ли е? Няма такова нещо. Как да няма? Има го документирано, дори някой от медиите имаше. Да, ние никога не правеше опит. Аз не мога да кажа да има такъв факт. Не. Правите ли ремонт в момента болница? Разбира се, да. Къде? Плащате ли на работниците за ремонт? Платихте ли авансово на хората за инвазивна кардиология, които... Плащате по договор на работниците, нали така? Медицинските работници не извършват ли услуга във вашата болница? На тях няма ли да им платите? Плаща се, разбира се, никой не работи без пари. На 8 март последно. Кога платихте Всичко, което дължиме като заплата и аванс е дадено на колеги. Аванса на фирмата, която ремонтира когато се обяви, че ще има протест, нали? За да възобнови отново дейност. Господин Дадахте Любенов, ли пари? вашата заплата в какъв размер е? Искам да я обявите тук пред обществото. Аз ви казах, че заплатата ми не е точна величина. Добре, ето, нека да ни кажете заплатата за месец февруари. Аз казах моята, кажете вашата. Проблема на болницата за запорираните сметки и натрупаните дългове с годините назад. А кой ни превежда заплатите, след като са запорирани сметките? Влизаме в преговори с кредиторите. Така ли? И сметката се освобождава. Коя сметка се освобождава? Защото мога да извадя в момента, че заплатата ми се превежда не от МБАЛ Христо Ботев Враца, от частни лица. От сметка на частни лица. Важното, че заплатата е преведена. Добре, кажете ни откъде идват парите, след като сметката са ни запорирани. Парите идват от болницата. Кажете ни сега, тук, на момента, какво ще се случва с нашата болница.
всички. Какви са намеренията на вас, на Министерството, на държавата, какво ще се случва с Врачанската болница? Естествено да се стабилизира положението. Как ще се стабилизира? Кажете ни. Както виждате, с редовно даване на заплатите Това не е стабилизация. увеличаваме, въпреки всички задължения, които над 320 000 лева месечно Това за плащаме. вас увеличение не извиняйте много. Ами това са в момента финансовите възможности на болниците. Ама, Всички тези натрупани задължения с годините назад до това са довели. Вие от колко години управлявате болница? От 10 месеца. искате ли да се разменим тогава? Вие да вършите моята работа, аз вашата. И съответно вие да получавате моята заплата от 501 лев, а пък аз вашата, която така или иначе не я обявявате. Така имате магистратура. Ами да, моето образование, вашата... Вие с каква специалност работите тук? Като какъв? Моята магистратура е обществено здраве и здравен мениджмънт. Аз също имам здраве менеджмент. Еми ето, значи може да говорим на едно ниво, така ли? Ами разбира се, кандидатствате и по-добрия печели конкурс. Така. А вие с кой проект спечелите? Както е по правила, така съм спечелил. Така. Обикновено се предлагат проекти за оздравяване на болницата. Когато се кандидатства, къде е вашия проект? Вие сте тук, за да изпълнявате. Ма то нямаше, да. Аз правя всичко възможно, за да бъде стабилизирана болницата в този момент с това финансово състояние, Добре, до което е кажете, докарана от на този предишните оздравителен управления на план болницата. има първа точка. Правим това. Втора точка. Правим това. Дайте виждате в момента- оздравителния план. Да го видим. Хората от града искат да го видят. Вие само говорите оздравителен план. Нито веднъж да кажете. Всичко това, което се прави с преговори с кредитори, въпреки това, че имахме трудности за старите възнаграждения да ги даваме и сега ги увеличаваме даже, това всичко влиза в оздравителния план. Ама вие няма как да не ги увеличите, защото се увеличава минималната заплата. Минималната, разбира се, ние говорим за сумата над минималната заплата. Която е минимална. Която е нищо. Между 15 и 19% скача заплатата на медицинските специалисти. Спрямо предходната им заплата. Много от обещанията си изпълнихте, които дадохте. Изключваме тези, които бяха в петък, за тях е ясно. Ми стабилизирахме. Аз преди да дойда не бяха давани заплати над 3 месеца. Като дойдох аз, заплати се дадоха и влязахме в нормален режим на заплащане. За сметка на това няма елементарни консумативи в болницата. Има ли достатъчно консумативи, госпожо Марина, в детско отделение? Не. До вчера нямаше урбазони, нямаше антибиотици. Вече получихме там някакви антибиотици. Бътерфлайки, значи от миналата седмица бътерфлайки ходиме да купуваме, да събираме по аптеките. След това не знам как се възстановяват пари и така нататък, защото нямаше. Тоест, вие сте ги купували с лични средства? Ами да, тя старшата ходи да купува кутия. Ние в събота и неделя бях дежурна, ходи санитарката. Санитарката отиде с лични пари за купи. След това може би да са и възстановени, че не съм я виждала, че бе излезе в болнични. Но така не се работи. А букати, жълти, понеже има много бебета, и на нас си трябват жълти букати, няма. Купуват си, пациента накарахме да си купи. А ако няма, какво се прави? Истина ли е, че на 12-дневно бебе е взимана венозна кръв? Значи взимаме, да, до този момент и тази сутрин сме взимали венозна кръв на всяко едно дете, което е постъпило. Трябва да му се пусне пълна кръвна картина. Апарата за отчитане на утайки не работи. А нашите лекари са показателите, които трябва да имат задължително утайки. Но като няма утайки, работиме с пълна кръвна. Идвам за 4-ти път във Врачанската болница. 2 пъти през септември, веднъж през декември. Това е 4-ти път по проблемите на болницата. И съм в непрекъсната връзка, освен с медицинските сестри, с медицинските специалисти, но с лекарите, с завеждащи отделения, така че съм абсолютно наясно какво се случва в болницата. За съжаление, нито едно от обещанията, които бяха поети, не се изпълнява. Включително твърдяните средства, около 1,5 милиона от Министерството на здравеопазването за ремонт на инвазивно отделение с монтиране на ангиограф, включително ремонта на отделението по акушерство
и гинекология, родилното отделение, включително ремонта на диализата. Нищо от това не се случва и съм дошла да попитам за пореден път изпълнителния директор на болницата защо. През декември месец той пое ангажимент, че буквално до дни ще бъде обявена обществена поръчка за ремонт на родилното отделение. Отпуснати са над 600 хиляди лева, не са малко пари и нямам никакво обяснение защо този човек не си държи на думата и защо откровено говори неистини. Не мислите ли, че би трябвало да бъде попитан министъра най-накрая, защото видно е, че Евгений Любенов не дава отговор? Естествено, идвайки тук, съм се свързала предварително с Министерството на здравеопазването и те ме увериха за пореден път в същото, че са осигурили парите и че нямат обяснение защо ръководството на болницата не ги усвоява. В този затворен кръг, ако самата болница затвори, какво правим? Този въпрос трябва да бъде зададен на министъра на здравеопазването, защото всички сме наясно, че с тези 1,5 милиона, които са добре дошли и са важни, проблемите на болницата във Враца няма да се решат и проблемите на други общински болници, многопрофилни болници от този тип. Просто се изискват смели и експертни действия. Надеждата отдавна изгубихме. Каша е в здравеопазването, стигнали сме дъното и вече няма на къде да дълбаем. Искаме достоен живот и достойни условия на труд и достойно заплащане.